И какво става, хора? Съм за днес снимам, така снимаме с хаса в Fantasy Gaming, на якия сервер в целия свят. Да. И така, играхме малко PvP и мисията ми е на щупване отново. Щупих 15 000 сета. Направихме едно много пренареждане на Home. Сега ще видите. Тези честове вече няма. Аз всъщност с клипа го изтрих, който го направих. Ето това е получилият се Home, който направихме. Който аз направих. Аз тук грифам селката. Да. Тук кой има? Стрейнитки! Добре, после ще ги обера. И вече в тези честове няма нищо. Направихме едно подземие. И това е като цяло, ето го подземието. И заредихме някакви неща. Това всичко тук са брони. Няма да ви ги покажам, няма смисъл. Не е в интересите ви. И тук едно така сетче. И то джеп. Всъщност имаш някой скил аура. Трябва да видя кой от всички беше. За нещо си. Едно момиче. За е... О, мага, съжалявам за това. Ами, сега ще я потърся. Зеоуги, ето. Ето така. Момче. Да. Има изпрати този клипа. Да, като цената няма скин. Вече многото е, че има Free Iron неща. И ето ни ги монетата. Това са общите пари, които сме събрали. Той просто ги пева на мен, защото аз купувам нещата. И да, ларповете, следните, ето, можете да си ги четете. Аз съм правил клип вече. Сега селените не знаят къде са крият и зомбите такива тук. Да, не знам за кого написах. Зеоуге, измамница. Тъпа хакерка. Там няма никой. Тъпо е. До сега тук имаше 10 човека на PvP и пукнах 2-3. Сега съм много грозен, тъй като доста ме мамиха. Ето вижте, 9 умирания. Това ставаше, да, наистина доста ме мамиха и ще говоря с Спидо. Така, да, ще говоря с Спидо. Вчера или оня ден имаше промоция на 4,80 лариор да се закупите, но вие го изтървахте. Да. Защо го изтървахте? Защото не знаете какво да купувате. А пак аз ми се бъгна телефона и не можех да си купя. И те. Сега чакам някой напред. В принципе имам по-силен меч, по-силни брони, но няма смисъл. Аз в битка не съм умирала, просто са от измамници или пък някой така пъла съм някакво, примерно едно кол, не знам си кол, за някакви такива малки причини, едно бедрок, не знам си и такива. И те хубаво, ела ще дам, тъпах съм, те ме убиват. И така. Да. Секунда. Добре, тук сме. И сега ще изкачим тук. След малко ще кажа да стъпа, ще минем там на кораба. Ще някакво спре. И ще поизмамим малко хора. Което до сега не сме правили. И Мугмо и Зеоуги са любов или любимка. Любов. Са една обща любов. Да, и ще паузна.
Окей, тук съм. Изкачил го той. Тъпал са. Браво. Джамп. Аре, чай. Тупа. Я вече съм в някакви айтеми, дед не са за пи. Остача. Къде скачаш? Кой виждаш там? Чая са. Тупа. Ела така, идвай с мене. Искам да се намери някакъв шест. Чакай, тихо. Да, чакайте малко. И тук сме отдолу. И чаках брат ми да се тръгне. Тоест, да я замини някъде. Затова мислим. Опасно. Така, аз съм на кораба и чакам то с мърдата да се сети. Чекай, как ли си правиш? Айде по-бързо. Чакам да им пращам тъпа хер. Добре. Кой ме удържа? Преми ми в холма за малко. Не мога. Иначе аз ще умра. Тъпа. Що? Защото нямам легендарки, нямам и пошенки. Аре, бе! Оф, пак тъпи епизод. Не се разбихме с никой. Опа! Къде ги кой играли с тюфтри? Къде пътува? Искам да го джампирам. Да го джампира. Мале, че ми се доходи до кенефа! Мале! Кой ще правим сега? Друго ли? Не, малко. Само малко. Къде? Да, мал е. М. Ей ги легендарки. Така. И пошки. Айде. Пак някой ми пише. Стига, бе. Искам да си имам два хора. Добре. Да си купя някакъв ранг. Ами, ако видеото събере гледания и за което... Че ли ме удари? Не! Някакъв е на кораба! Бързо! Двама! Тъпаците! Значи е време да вземам в бой. Ти да ядеш. Те са тим човек, те са. Освен да бягам, друго не знам. Давай и аз. Кой ще ми помагаш, аз направя ще скоча. Скъпи се на легендарка. Не знам даже къде скочих, човек. Опа. Те също са до мене. Бах ти тъпи.